Уважаеми зрители на телевизия BMB Action, поздрав ви от Варна, здравейте с началото на петия кръг в първа лига на МФЛ Варна. За вас в следващите няколко часа, предстоящите пет сблъсъка, ще коментира Илиан Койчев. А всеки един момент ще започне и първият двубой между отборите на любимец 13 Варна и Сот DSC. Виждате, DSC ще изпълнят първи центъра. Много интересен матч между един от непобедените отбори в кампанията до момента в лицето на любимец 13 с зелено-бели фланелки, с черна лента и черно-зелени гащета. Сол DSC с бели фланелки и черни гащета. Съди в този матч ще бъдат Мишо Михайлов, който виждате в момента в ляво на вашите екрани, и Краси Николов в дясно. Има някакви проблеми с футболното кълбо. Разбира се, трябва да бъде топ ниво за този важен матч. Със съдийска топка се подновява играта. Пълните състави на двата отбора в този матч. Любимец 13 с вратар Галин Милков, който се завръща в игра след отсъствие. И неговите съотборници Росен Денков, Камен Алексов, Диан Йорданов, Христо Недялков, Юрий Йорданов, Такфор Меракян, Манел Тахмисиян, Георги Минков, Борислав Рангочев, Николай Байчев и Иван Атанасов. За Сот DSC вратар Борислав Блажев и неговите съотборници Илия Блажев, Калин Денев, Цветомир Димитров, Никола Петров, Данаил Дичев, Светлин Станчев и Делян Колчев. За отбора на любимец 13 се завръщат ключови фигури, споменах ви вече, за Галин Милков, тарана Николай Байчев и, разбира се, капитана Борислав Рангочев. Опит сега за преца от страна любимец. Успешен в крайна сметка, но не посрещне кълбото по най-добрия начин Диан Йорданов в центъра на терена. Два отбора, които в последния кръг успяха да запишат победи. Сол DSC първа такава през новата кампания с 2-0 срещу Волов, след като охранителите преди това бяха допуснали две загуби с 2-4 от Балерини и 1-8 от Дубала. Разбира се, два силни тима, сребърния и бронзовия медалист от предишната кампания. Последва равенство срещу Лудогорец Доброплодно 2-2, мач, който можеше да бъде спечелен от двата отбора. И споменате вече от мен първа победа с 2-0 срещу Волов. Любимец 13 смело можем да твърдим приятната изненада в шампионата до момента. 4 победи в своите 4 мача. Боби Рангочев и компания постигнаха това и 4-те си успеха с по един гол разлика, което е още по-впечатляващо. Спомнете си, може би победата с 1-0 срещу Макао с автогол. Успехът с 1-0 срещу Пекарин Чочев с попадение буквално в последните секунди. Драматичното 4-3 срещу Балерини и 3-2 срещу Лудогорец Доброплодно, именно тази среща, в която отсъстваха важни фигури като Байчев, Рангочев и вратаря Галин Милков. С най-доброто си е и отбора на Сот DSC. Отсъства единствено нападателят Момчил Димитров. А сега Блажев подема атака. Успешно изчистване обаче от страна Диан Йорданов. Близост до главния съдия Мишо Михайлов. Отхлъзна се там Никола Петров. А тук страхотно спасяване на Милков. Първото опасно положение пред неговата врата. Светлин Станчев сега пробива отляво. Тогава в центъра към Петров. Петров стреля. И отново сполучива намеса на Милков. Милков, който в първите два кръга не допусна нито един гол в мрежата си. След това впечатляващ матч срещу Балерини, макар допусна 3 гола. Неговите ключови намеси бяха може би основната причина за 3-те точки тогава срещу силния тим на Стоян Жеков. Тъж в полза на зелено-белите. Алексов подновява към Милков. Той отново разиграва с Алексов. Дълго подаване напред. Отличителен стил за любимец 13 с тези въздушни подавания, залагането на предимно физическа игра и здраве единоборства. Тахмисиян овладява, но лош пас към Станчев, който стреля, и отново спасяване на Милков.
Велин Милков с заслуга до момента. Двете нули все още да царят на лявата част на вашите екрани. Припомням ви, уважаеми зрители, единствено и само в ефира на B1B Action и на нашия уебсайт може да наблюдавате най-доброто от варненския мини футбол. Спорт, който прогресира не само в България, но и в европейски и световен мащаб. Сот DSC е отбор, който има и международен опит. През май месец тази година те взеха участие в надпреварата, макар и в друг мини футболен формат. Междувременно опасно положение. Алексов пробил дясно, но не можа да намери за първи път и в рамките на този матч вратата на Борислав Блажев. Сот DSC охранителите взеха участие в шампионата Continental Football League, който се проведе в Москва, столицата на Русия, като се изправиха срещу фантастични отбори, като например шампиона в надпреварата ЦДК Москва, с състезател популярен не просто в мини-футболните, но в световните футболни серии, като Андрей Каряка, с национал на Русия, и ешегаша Бенфика, Лисабон. Ние си не постигнаха победа, но този опит ги вдъхнови и в последвалият триумф в българското издание на преварата в CFL България. Но се стига до един проблем, който е бил забелязан не само от мен, разбира се, в ефира, докато коментирам срещане с ОДСИ, но от други анализатори на мини футбола, че с ОДСИ се справя по-добре в формат футбол 8, отколкото в формат футбол 6, какъвто се провежда и първа лига на МФЛ Варна. Проличава си като резултати, разбира се. Споменах ви вече за пораженията срещу Балерини и Дубова, отбори срещу които, особено срещу Дубова, с ОДСИ се справя перфектно. Терен с по-големи размери, разбира се, с повече играчи. Стила на Сот DSC е по-добър. Байчев междувременно с топката. Бем от нея обаче кълбото от капитана на DSC. Колчев, който се бе върнал в защита. И нова опасност. В полза на Дюнес 13. Опит за изтрел страна на Алексов. Спечели си все пак странично подаване. Припомням ви за специфичното изпълнение на тъч в мини футбола, с което си прилича на спорта футзал. Тъчът се изпълнява от земята кълбото. Трябва да бъде на страничната линия и се изпълнява само единствено от крак. Няма как топката да бъде хвърлена от ръце. А това прави и в момента вратаря Блажев. Остър пас напред. Емилия Блажев, Делян Колчев. Самостоятелен пробив, умело залага двама футболисти. Опита остро подаване към Никола Петров. Много Колчев, но Алексов беше на място си. Стражат Борислав Блажев с топката. Борислав Блажев, който се завърна на вратата на Сот DSC в предишния сблъсък срещу отбора на Волов, като отсъства преди това срещу Лудогорец Доброплодно. Важен фигурен Блажев. Част от дефанзивния вал. Говори той защита през себе си. Калин Денев междувременно се появи в игра. Делян Колчев към Светлин Станчев. Лошо първо докосване за Станчев обаче. Продължава атаката за DSC. Денев към Станчев. Никола Петров в центъра. Петров, който се представи на по-високо ниво в първите срещи на бяло-черните в кампанията. Той бе автор на попаденията. Първите три попадения. Един от тези срещу Балерини и Дубава. След което има лек спад във формата му. Спомням си така, например, той игра срещу отбора на Доброплодно в по-задни позиции. И там също допринесе дефензивен план, но неговата атакуваща ефективност не е също ниво. Между другото, Станчев, то опасен удар. Не се възползва обаче от добавката на Никола Петров. Добро спасяване за пореден път на Галин Милков. Що за което обичам да ви говоря, разбира се, и позиционирането на вратарите и настройките на тяхното тяло спрямо ударите в мини футбола
Разбира се, вратата е по-малка, но изстрелите са страхотно спасяване на Галин Милков. Ето отново за това говорим, рядко са положовете в този спорт. Тук обаче Милков направи добро двойно спасяване. След като първоначално изби топката надясно, по-малко от секунда той протегна отново ръцете си и се умя да хване кълбото. Тук пред погледа на атакуващ състезател на противника. И тук се налага честата игра с крака на вратарите. Не само при връщането на топката от страна техните отборници, пред малките очертания на терена. Ето виждате в случая Галин Милков овладява. Без никакви проблеми, разигра двойно с Алексов. Много Алексов сам. Дичев е близо до него. Така да се пресира обаче. Галин Милков търси в центъра. Свободния Байчев. Грешка обаче на Байчев. Дичев навлиза. Разиграва самостоятелно Дичев. Може би ще изпробва късмета си. Малко повече от метър спрямо лявата странична града. Милков се кара своите отборници. Има претенции към Байчев, който загуби топката. Въпреки това, аут в полза на Любимец 13. Спомен беше той. Аз назад към Блажев, който можеше да сбърка. Денев сега се опитва да гардира. Притиснат е от трима. Все пак се умя да извади топката. А тук Цветомир Димитров не успя да стигне до кълбото. Десятката, който се е появил на терена. Виждам, че липсва Делян Колчев. На негово място се е появил той. Ще е за момент проблем с топката, която изчезна. Някъде в дясно от мен. Ново кълбо е предоставено състезателите на Любимец 13. Те спокойно могат да подновят играта. Зелено-белите. Галин Милков с кълбото. Към Камен Алексов. Паза в средата. Появили се Боби Рангочев. Не успя. Той играе топката, дори не е докосна. Можем да предвидим какво може да се случи в матч на Любимец 13, независимо от това какъв е резултата. Съвсем спокойно може да кажем дори до предпоследната 39-та минута, дори последните секунди. Любимец 13 може да вкара при всяка ситуация, всеки един момент. И доказателство за моите думи са техните срещи до момента. Междувременно града от страна Боби Рангочев, който се измъкна като нищото. Сам срещу вратаря Блажев. Има обаче докосване от голкипъра. И следва голф удар. Именно Рангочев ще изпълнява. Подава късо към Алексов. И какви проблеми за Борислав Блажев, който разигра по земя към Денев. Грешка обаче Рангочев! Ето го и първия гол. Борислав Рангочев открива. А минутата е 13-та. И за тези ситуации от нищото. Спомнете си началото на такта. Тук виждаме грешката на Калин Денев. Кълбото срещна тялото на намиращия се наблизо. Втори ситуация е Юрий Йорданов. И резултатът е открит в полза на Любимец 13. 1-0 с попадението на капитана Борислав Рангочев. Може би чуха зелено-белите моите думи, защото не се знае каква ситуация могат да вкарат те. Именно така по този начин успяха да наделят един матч, който на пръв поглед нямаше как да спечеля срещу балерини. Да не говорим за срещата срещу Лудогорец Доброплодно, като на пръв поглед изобщо нямаше обективни причини за техния успех. Галин Милков тук успя да изчисти топката в предни позиции. Добър самостоятелен пробив междувременно. Алексов успя да изчисти топката, спечели си тъч. Тахмисиян разиграва към Алексов. Опит за изстрел. Нали подаване по земя беше към девещия втора града Рангочев. Тъч се пак в полза. На Любимец 13 Алексов с автършот, двоен удар. Но и двата пъти на место на Блажев. Сега топката е да попадне във втори път в неговата мрежа. Отново Блажев. Търси по-добрия вариант. Намира Дичев. Бива Дичев. Шпагата. Шпагата на Алексов. Сърва нарушение в крайна сметка.
И свободен удар в полза. Има Сот Диеси, който има малко повече от 5 минути до края на първата част. Илия Блажев тук. Игра с ръка, има все пак авантаж. Борислав Рангоше пробива самостоятелно. Удар към вратата на Сот Диеси. Това е гол 2 на 0. 2 на 0 за тима на Любимец 13. Отново като от нищото падна този гол. 2 на 0 за зелено-белите. Атанас Атанасов успя да реализира в тази ситуация. Нова Атанасов сега. Гол майстор от преди секунди. А топката отново е владение на Любимец 13. Стабилна преднина. Особено важна психологически. Преди почивката. Тук Атанасов се размина с топката. Дали Никола Петров ще успее да организира контратака. Добър пробив. Беше запратен обаче в трибуните от Алексов. Беше нужна намесата на и на двамата съдии. Жълт картон за Камен Алексов. Първи жълт картон в този матч. А пък и това по-сериозни последствия. Най-вече физическа интеракция, която би била по-правилна за който и да е друг спорт, но не е мини футбола. Знаете, в ефира на BOMB Action може да наблюдавате най-доброто от света на бокса, на кикбокса, на смесените бойни изкуства, разбира се и на кеча, но в мини футбола не можем да виждаме подобни неща. Светомир Димитров си е заложил топката, пред него стена от двама души, Меракян и Рангочев. Именно Рангочев, автор на първия гол, изчисти, протегна просто крак. Светомир Димитров отново разиграва. Вижда Дичев. Калин Денев, който сбърка за първия гол. Дичев обаче успява да се измъкне тук. Търси с зловещ шут. Намирайки обаче боксиращия Галин Милков. Кари опасен на пръв поглед. Удар се озва точно в центъра на вратата на Милков. И стражът нямаше никакви проблеми при отразяването му. Именно той сега с топката. Той си в предни позиции, оставения абсолютно сам и непокрит Ахмисян. Меракан обаче не можа да подаде правилно. Илия Блажев се опита да пробие и Рангочев успокоява. Тук да стигне до вратаря. Милков, Любимец 13 като по чудо успяха да заражат топката и сам се озовава срещу вратаря. Мануел Ахмисян. Нямаше късмет обаче и топката профуча над горната града на Борислав Блажев, който ще бъде абсолютно безпомощен при един по-точен удар. Никола Петров пробива. Добър пазва в дясно. Много в удар обаче. Намесе в отбрана. Появи се преди малко. В игра Михов. Топката отново е владение с от DSC. Тези два тима играха през лятото в споменатия вече от мен турнир Continental Football League България. О, какъв пробив! Съркотен пробив от страната на Атанасов. Беше спрямо обаче от предвидливо излезлия Борислав Блажев. Дичев сега търси по-добра комбинация. Още назад към Илия Блажев. Той разигра с Калин Денев. Добра ситуация с Денев. Дали ще стреля? Засвети се, въпреки това пробива отляво! Сори мисли, че има докосване от бранител. Не е такова обаче след диското решение. И Меракян ще изпълни странично подаване. Поредна смяна в отбора на Любимец 13 е тим, който най-искрено мога да ви кажа, че има най-дългата резервна скамейка в първа лига на МФЛ Варна. Малко повече от минута остава до края първата част. Удар на Дичев от разстояние. Много далеч обаче от очертанията на Галин Милков. Колега Блажев с намеса. Бързо подаване към Никола Петров. Калин Денев е сам в центъра. Плеймейкърът Денев сега с подаване към Никола Петров. Добра беше перспективата пред този пас. Петров обаче имаше нужда от около метър в дясно, за да може да се възползва от подаването. Мико ще изпълнява
Отсъден е аут. Посиграват в задни позиции любимците. Е, но няма се случи нищо по-опасно в края на тази първа част. Освен ако тук Милков не сбърка, напротив, подава напред. Неговия колега Блажев овладява с ръце. Изиграва по земя с Денев. Лошо обаче първо докосване на Денев. Работа е в тъч. И Боби Рангочев. Разиграват с Байчев. Няма нарушение обаче и Дичев сега опитва организирана контратака. Добра намеса обаче. Намираше се наблизо Михов. И последен съдийски сигнал за това първо полувреме след 20 минути игра. Любимец 13 води с 2 на 0 срещу Сот DSC. Борислав Рангочев открива в 13-та минута след подаването на Иван Атанасов. След асистенция именно на Рангочев в 16-та минута Атанас Атанасов удвои. Със сигурност ни очакват и втори интересни 20 минути. Много интрига има в този матч. Споменах ви в матчовете на Любимец 13. Може да очакваме всичко по всяко време. Начало и на второто полувреме между отборите на Сот DSC и Любимец 13. Те попадения паднаха през първата част. Припомням и головете на Борислав Рангочев в 13-та и Атанас Атанасов в 16-та минути. Беше много положение и пред вратата на Галин Милков, стража на зелено-белите, който обаче с вещина протягаше ръце в важните ситуации. Пречвайки топката да попадне в неговата мрежа от ключови грешки пък в отбраната. Бяло-черните се възползваха любимците, внасяйки своите точни удари. Така сега за Сот DSC управлено ще бързат Делян Колчев и компания. С един бърз гол може да нанесат смущение в матча. Добра намеса обаче на Милков отново. Странично подаване. Полза на DSC. Топката беше върната чак до вратаря Борислав Блажев. Нека ви припомня и главните действащи лица с пълните състави на двата отбора. Любимец 13 с вратар Галин Милков и неговите съотборници Александър Бачваров, Росен Денков, Юрий Йорданов, Текворме Ракян, Камен Алексов, Диан Йорданов, Христо Недялков, Атанас Атанасов, Георги Минков, Борислав Рангочев, Мануел Тахмисян, Иван Атанасов и Николай Байчев. И случайно споменах ви, уважаеми зрители, на BNB Action най-дългата резервна скамейка в Първа лига на МФЛ. Варна Байчев сега и добро първо включване от страна вратаря Блажев през втората част. Но до тук, тъй като резултатът вече е 3 на 0. На правилното място в правилния момент се оказа Георги Минков и преднината на Любимец 13 вече класическа 3 на 0. Лошо позициониране в отбраната на Сот DSC и дали може би мисията за поне точка в този матч за тях е невъзможна. 3 на 0. Това би могло да бъде най-голямата победа на Любимец 13 през новия шампионат. Припомням ви, този тим е дебютант в елита
в първа лига на МФЛ. Добър пробив сега отново за любимец 13. Едно гол майстора. Пробил умело там от дясно. Георги Минков. Залага си сега топката. Забави се с изпълнението. Опит за остро подаване към Борислав Рангочев. Неуспешно обаче. Тъч се пак в полза на любимец 13. И това, което се случва в момента е, че именно зелено-белите са натиснали своя съперник. Опит сега за пробив на Станчев. Диан Йорданов. Ще търси късо подаване към Рангочев. Той се удалечи обаче. Аз напред към Байчев. Разиграл между двама. Тъчето е в полза на... Има някакъв спор там за притежанието на топката. В крайна сметка кълбото ще бъде в полза на любимец 13. И Йорданов подава. Минков. Михов сега. Теян Колчев овладява. Подаване към Никола Петров. Има някакви претенции. Петров. Взима груба интервенция към него. Последва обаче тедийски сигнал. Колчев се бори с Диан Йорданов. Станчев. Добър пробив отляво. Но намери. Връщащия се в отбрана Диан Йорданов. Стабилна намеса за пореден път на шестицата на любимец 13. Поредна смяна в на зелено-белите. Играят с чести смени. Много специфично правило в мини-футбола. Смените на така наречения хокейен принцип и могат да се случват по всяко време. С каквото и да е количество. И Меракян така се появи на мястото на Борислав Рангочев. Именно тази свежест, вследствие на дългата резервна скамейка, е много ключова, според мен е може би фактор номер едно за страхотната форма, в която се намира любимец 13 от началото на сезона. Тук не успяха Петров и Станчев да разиграят по най-добрия начин. Странично подаване все пак в полза на DSC. Петров с топката. Станчев се опита триково да премине между двама. Хубавото обаче отново се връща във владение на DSC. Блажев. Никола Петров. Добър пробив през средата, но лошо подаване. Байчев. Загуби топката. Но Делян Колчев не може да се възползва по най-добрия начин от нейното притежание. Така и това DSC отново в атака. Ще успеят ли охранителите да стигнат до почетен гол? Защо не е до два? Но може би мисията за точка или повече от този матч. Като вече казах, е по-скоро невъзможно и в рамките на иллюзорното. Той сега и спасяване на Борислав Блажев. Може би големият виновник за това резултата да бъде само 3-0. В полза на любимец 13. Нагов удар. Вратата на Блажев. Той подрежда своята защита. Включиха се състезатели на любимците в наказателното поле. Подаване на първа града, където Блажев със сигурни ръце. Подаде сега към Делян Колчев. Пробив от дясно към Никола Петров. Остро подаване. Добре разигра Станчев, но загубиха кълбото. Охранителите и странично подаване в полза на любимец 13. Галин Милков. И тук обаче приключи атаката на любимец 13. Отново Содиаси се понасят вихрено напред. Калин Денев. Опитва отново директно. След това, че е рикошет. Се стигна до спасяване на Милков. Това направи неговият колега Борислав Блажев, който беше фаулиран. Хал в атака за любимец 13. Няма нищо по-сериозно, слава богу. Се стражат на Сот DSC. Охранителите нямат резервен вратар. И за сигурност излизането на ключова фигура като Блажев би повлияла доста отрицателно. Макар и, разбира се, охранителите да губят вече с 0-3. Има някаква комуникация на Блажев с главния съдия Мишо Михайлов.
Включи обаче набързо. Отново DSC в атака. До тук обаче и с тази атака на DSC. Контър за любимец 13 се получи. Пробив от дясно. Намеса обаче на Станчев. Това е дефанзивен план, именно той сега подема нова атака. За бяло-черните. Намира Илия Блажев. Остро подаване. Опита се Галин Милков да лови топката. За него щастие, тя не се озова в мрежата му. Много удар в полза на DSC. Криан Колчев си залага топката. Подаваме втора града. Стабилна намеса на Мануел Тахмисян. Контра отново за любимец Диан Йорданов със своя силен ляв крак. Много над вратата. Забързаха се много оборотите през тази втора част. Дали това ще бъде в полза на Сот DSC, не съм сигурен, че тимът може да играе в това темпо. Особено преди по-малкото смени, които имат на лице. Меракян сега с опит за подаване напред. Опита се да намери Атанас Атанасов. Започна да ви разказвам по-рано за двобоите между двата тима в провелия се и приключва съвсем наскоро турнир Continental Football League България в формат футбол 8, а Дичев получава жълт картон от Мишо Михайлов. Може би за реплика към главния съдия. Не се свинят особено през втората част да изказват мнението си състезателите на Сот DSC. Повярвайте ми, това няма да им донесе позитиви. В този спорт всички действия трябва да бъдат с топка в крака, а не с думи в уста. Алексов връща към Меракян. Той разигра отново с Алексов. Връщам се отново на турнира в формат футбол 8. Видяхте спасяването на Блажев. И в двата сблъсъка между тези отбори провели се на терените на Гранд Хотел Варна. Нулево равенство в първия матч помежду им. Последвано победа с 2-1 за Сот DSC. Тогава Светлин Станчев се разписа на два пъти. А Христо Недялков бе автор на единственото попадение за любимците. Турнир, който бе спечелен от Сот DSC. Ден е сега сериозна възможност пред петицата на Сот DSC. С лека ръка пропиля този шанс. Светомир Димитров сега с опит за подаване през центъра. Успя си отнема обаче топката. Делян Колчев изиграва със Светлин Станчев. Тон Светомир Димитров намира Дичев. Любимец намеса. В центъра на отбраната на любимец 13. Станчев разиграва с последния защитата Светомир Димитров. Тотално ва-банк вече са се изнесли бяло-черните. Калин Денев. Бързо обаче беше пресечено неговото подаване от Алексов, който обаче сбърка в последствие. А сега Дичев разиграва грешка на Цветомир Димитров. Атанасов успя да пробие обаче между трима. И кълбото отново владение на Сот DSC. Виждате обаче лошото първо докосване на състезателите на Сот DSC. Дали от някаква припряност, дали от притеснение. Делян Колчев сега. Добър пас към Денев. Аут. Беше покрил своя ляв ъгъл Галин Милков. Се уложи негова намеса. Все пак и изстрелът беше неточен. Ако повече от 8 минути до края на този матч. Класическо 3 на 0 за любимец 13. Атанасов сега се измъква на добра позиция. Залага си топката на удобния десен крак. Добро спасяване на Борислав Блажев. Грешка обаче Диан Йорданов. Не успя да владее топката по най-добрия начин. И странично подаване в полза на Сот DSC. Поредна смяна в отбора на любимец 13. Борислав Рангочев се появява в игра. Светлин Станчев. Изгледа назад към Димитров. Калин Денев. Делян Колчев, който е сред по-активните за Сот DSC през втората част. Той ще изпълнява и стърнищо подаване, което обаче очевидно е в полза на любимец 13. Изразява своето недоумение лидера на охранителите. Напреклонен обаче Мишо Михайлов в своето решение. Тук е
Имаше спор между Милков и Алексо за това, кой ще изпълни. А тук ще близко може би до гола Милков. Никакви проблеми за неговия колега Блажев. Отново опит за бърза атака. От страна се от Диаси Колчев. Дигна обаче прекалено топката. Делян Колчев и намери свой съотборник. 3-0 остава резултатът. В полза на Любимец 13. А не се е налагало в последните минути. Каква по-решителна намеса на Галин Милков. Опитният вратар. Данил Дичев сега се справя добре. Пробива. Това е Константчев. Има сигнал обаче от съдията Краси Николов, помощника, за фал. В полза на Диаси. Има обаче, има и реплики на Дичев. Ако те са достигнали до Мишо Михайлов, уважаеми зрители, ще се стигне само до едно нещо, до втори жълт картон. Слава Богу, няма реакция. Слава Богу, в полза на Дичев, разбира се, и неговите съотборници. Репликата на Данил Дичев достигна до мен. Свободен удар в полза на Сот Диаси. А Делян Колчев ще бъде човекът, който по повече от 5 минути и края на този матч може да донесе нещо. Изстрел в стената. Нищо по-опасно. Светомир Димитров към Делян Колчев. Една победа на Любимец 13 в този матч ще донесе немислимото. Отново страхотна намеса на Галин Милков. Мисля, че си имаме основен фаворит за наградата за вратар на турнира. Може би е прекалено рано, но ако продължава Галин Милков с тези впечатляващи спасявания, който е показал до момента в трите кръга, които е играл, припомням, че той не е играл в последния матч на Любимец 13. Той продължи с това впечатляващо представяне. След че неговият тим ще продължи с своя възход. Ще как закова кълбото в своите ръце. Дълъг пас напред. Успя да намери обаче Рангочев, който беше адресат на този пас. Блажев предвидливо излезе. Разигра бързо с Калин Денев. Пазва в център Константчев. Той ще си заложи за изстрел. Намира Денев. Лошо спиране обаче на петицата. Много лошо първо докосване. И това доведе до обичайното нищо с играта на Сот Диаси днес. Да, имаше изстрели към вратата на Галин Милков. Но вратарят се намеше ключово. Все пак нямаше от тези абсолютно чисти не 100, ами 110% голови положения, които да се случили пред неговата врата. Добра намеса в защита. Пострада обаче там играч на Любимец 13 от този изстрел. Всичко наред най-вероятно с Таквор Меракян. Ще продължи, дори не поиска смяна. Състезателят с култовият за колегата журналист Добрият Анасов номер 69. Смяна в тима на Любимец 13. Ето тази свежест, която се поддържа непрекъснато. Тактически прием номер 1 за Любимец 13 в рамките този шампионат. До какво ще ги доведе? Големият въпрос. Любимец 13 е най-голямата изненада от началото на сезона в Първа лига на МФЛ Варна, на път към пета поредна победа. Впечатляваща пета поредна победа. Кой слагаше Любимец 13 след големите фаворити? Да, отбор с много опит, но не и такъв в елитната дивизия. Успя обаче да сломи до момента тимове като Макао, като Балерини, като Лудогорец Добропродно. А в този матч без никакви проблеми и Сот Диаси, шампион на България по футбол 8. Сот Диаси, споменах ви вече до момента, с 4 точки. И Делян Колчев и компания ще останат в долната половина на таблицата. Не е хубаво това за бяло-черните, но предвид не особено ефективната игра в рамките на днешния матч. Дичев сега опита и
цели страничната града. Няма обаче докосване от негова страна. Това означава, че ще последва изпълнение на аут. В следващия кръг, шестия кръг на 12 ноември, след една седмица, ще предстои нов труден мач за Сот Диеси. Също силният отбор на Макао. Николс, чески отбор. Михов сега стреля директно. Имаше избиване от страна на Блажев. Родинец 13 пък ще се изправи срещу големия аутсайдер в лицето на Годзила. Така, ако не следва подценяване, но тима на Родинец 13 съвсем спокойно може да кажем, че този тим ще стартира най-вероятно с 6 поредни победи. Кой го очаква? Кой го очакваше преди старта на този шампионат? Блажев разиграва с Дичев. Колчев сега ще потърси отново свободния Дичев. Не остава много до края. Минута и половина до последния съдийски сигнал на Мишо Михайлов. Ще стигнат ли силите за един почетен гол? Това попадение, което в края на сезона би могло да доведе, може би, до някакви промени в крайното класиране. Контра сега Борислав Рангочев! Цветомир Димитров може би ще си отбележи автогол. Разбира се, без да иска, успява да спре обаче кълбото на време. Пролив на Колчев. Отново той към Калин Денев и спасяване на Галин Милков. Ян Юданов в предни позиции. Излезе Блажев, улови към Калин Денев. Нямаше обаче по-големи проблеми в дефанзивния вал на Любен 14 и Галин Милков ще изпълнява отново от вратата си. Не изпълни обаче правилно свободния удар. Трябва неговият съотборник да излезе от наказателното поле. Правило, което знаете, че е сходно и в професионалния футбол. Директен шут към вратата на Блажев. Далеч мина. А има някакви интеракции в центъра на терена. Виждаме Минков и Светлин Станчев да спорят. Ще намести от страна съдийския състав. Краси Николов и Мишо Михайлов в момента въдворяват ред. Привикани са обаче главните действащи лица. И най-вероятно ще последват санкции под формата на жълти картони. Не се стигна до нещо по-сериозно, за да има, например, декориран с червен цвят. Точно така, жълти картони за Минков и Станчев. Това най-вероятно ще бъде и последното по-интересно действие в този матч. Блажев подава. Ето го и последният съдийски сигнал за този матч. Двобой, в който Любимец 13, Варна се наложи с класическото 3-0 срещу Сот Диеси. Първата среща от програмата на петия кръг в първа лига на МФЛ Варна. Припомням ви с попаденията на Борислав Рангочев в 13-та минута и Атанас Атанасов в 16-та. Още на почивката зелено-бели бяха солиден аванс в резултата. През втората част Георги Минков в 27-та оформи крайният резултат. Така Любимец 13 с впечатляваща пета поредна победа в този шампионат и временно преди края на този кръг, разбира се, водят в класирането. Най-вече преди среща между ЦСКА и Балерини. С 15 точки, 110 остава с 4. А след броени секунди, нашият репортер на терен Николай Сурдов ще ни запознае с мнението на главните действащи лица и от двата отбора. Тук сме с тарана на ФК Любимец 13 Варна, Николай Байчев. Какво ще кажеш, Ники? Господин Байчев, за мача. Хубав мач. 3-0. 3-0. Хубава асистенция, прекрасна. Мача отвътре беше много труден. С добре познат съперник. Ние извън терена сме добри приятели. Но определено в този формат нямат абсолютно никакъв шанс. Иначе труден матч, но с оглед на играта нямаше какво стане. Няма погледнато, има 2-3 положения. Ние играхме добре, всичко е перфектно. Прехвърчаха едни искри накрая, но все пак... Случват се, въобще нямаше никой на... Случват се, те са изнервени, ви видяхте
за всяка топка протестират, но нормално е. Едат хубав пердах на терена, нормално е да изби някъде. Но какво такова? Оставаме си приятели, надявам се да почнат да победят, защото са добър отбор. Следващия матч също не е много лек с Годзила. Еми, каквото стане, ние всеки матч излизаме за победа, тъй като гледаме, отбора ни е прекрасен, класирането ни лъжи. Класирането ни лъжи, така че няма какво да стане. Много благодаря, успех. Тук сме с стожера в отбраната на СОД DSC, Калин Денев. Господин Денев, какво ще кажете за матча? Не е лек, прехвърчаха искри в края на матча. Ами, трудно се говори след такъв матч, след такава загуба, но все пак да честите на отбора на Любимец 13, заслужено спечелиха. Успяха да наложат техния стил така на игра и всъщност с това наложиха превес над нас и спечелиха. Да, наистина в един такъв мъжки сблъсък нормално е да прехвъркна с искри. Но всичко се остана на терена и смятам, че дори след матча така ще се останем така и ние добри приятели, съответно и противници на следващия двубой. Смятам, че тогава ще ни върнем. Много благодаря. Да попитам за следващия матч. Също не е лек. С Макао играете. Ами ще се постараем така от тая мини криза да излезем отново и така да покажем най-доброто от нас за следващия матч. Съответно, срещу един още един така корав съперник, да този път ние да наложим нашия стил и да спечелим евентуално. За жалост оказа се, че този път аз така едно послание към противника на отбор. Оказа се, че на футбола имат повече сполука, отколкото на лова. Успех, желая всичко най-добро. Мерси.